Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно след сравнително дългата пауза и в нашите срещи, и в Формула 1 на вечерието на Гран При на Белгия на пистата СПА. Естествено, че част от въпросите ви са свързани с онова, което трябва да очакваме на нея, както и в цялата финална част от първенството тази година. Петър Стоянов ме пита дали отбори като Ферари, Макларан имат някакъв шанс да се преборят с отбора на Мерцедес в състезанията, които предстоят от тук нататък, като се връщаме назад в годините, особено миналогодишния сезон, в който Red Bull доминирах тотално след лятната пауза. Дали отново при тях или при Ферари и Макларан можем да наблюдаваме нещо подобно, се пита в така конкретно зададения въпрос. Много трудно можем да предположим, че някой от отборите би могъл да вземе такава предина, каквато имаше Red Bull през миналия сезон във Формула 1. Промени ще има изключително много, обаче екипа на Макларан, например, вече разкри част от новостите си в задната част, колата ще бъде доста променена с страшно много нови елементи. При Ферари също ще има нови елементи, ще има ново управление на задвижващата система. Рено на свой ред ще доставят и нов софтуер, и нови масла, горива и всичко останало. Много любопитна информацията, че например при Макларан ще има и нова предна част от състезанието в Сингапур, което е на коренно различна писта от тези две, които предстоят СПА и Монца. Забавното трасе в Сингапур, колата ще е различна. При тях вече започва да изтича информация, че вероятно горивата на Мобил, маслата на Мобил не са достатъчно добри, за да работят в хармония с задвижващата система на Мерцедес. И според една информация, Макларан изостава само заради използваните петролни продукти с 40-50 конски сили от задвижващата система на Мерцедес. Всички тези неща предстои да наблюдаваме в следващите състезания. Дали ще успеят отборите да настигнат Мерцедес или Мерцедес ще вземе още по-голяма предина от онази, която има в момента, наистина е крайно любопитно, защото миналата година, точно в тази част от сезона, Мерцедес твърдо решиха да се ориентират към 2014 година, да започнат да развиват новата си кола, докато Red Bull и Renault до последно развиваха своята свой общ пакет и печелиха състезание след състезание, нещо за което сега Renault обвиняват Red Bull, че е било желано от страна на Red Bull да бъдат спечелени всички състезания. Да видим дали сега пък няма директно всички съперници на Мерцедес да погледнат към 2014 година, още повече, че огромно количество детайли в автомобилите ще могат да бъдат сменени. И в така връзка с очакваните промени, с очакваното развитие, още един въпрос на Юрий Динков, който ме пита дали има някакъв шанс да се промени ситуацията с гумите, да се появи втори, защо не и трети доставчик на гуми. Краткият отговор е не, няма никакъв шанс, защото правилата са такива, каквито са формулирани в момента. Ще има само един доставчик на гуми през следващите поне 5-6 години във Формула 1. Дори той да не е Пирели, дори да се върне Мишлен, които искат след примерно изтичането на договора на Пирели след 3 години да поемат организацията и обувуването на автомобилните отбори във Формула 1 с Мишлен, те искат 19 солови гуми, пак ще има един доставчик. Това е една политика, която е свързана с разходите и която бе възприета като подход в спорта. Дали е добра или не, това е съвсем отделна тема. Много-много се говори по това, че спорта загуби от липсата на конкуренция при доставчиците на гуми. Пирели обаче се справят според голямата част от хората във Формула 1 великолепно с всичко, което се случва в последните години във Формула 1. Това, което си иска от тях, те го правят. Да, имаха много проблеми с гумите, просто защото отборите и ФИА искаха те да правят изключително меки гуми, които при това част от отборите обръщаха. Спомняте си миналата година в Силверстон. И от всичко това проистичаха проблеми с гумите. Но те са такива, каквито в крайна сметка спорта иска да бъдат. Специално за СПА в предстоящото състезание се очакват много ниски температури и трудно загряване на гумите. Но двата модела са тези, които биха могли да съответстват на характеристиките на СПА.
при положение, че се очакват 15-17 градуса, за по-твърдите глуби медиум ще бъде трудно да загреят. За софт нещата изглеждат малко по-добре, но да видим наистина каква ще е ситуацията. В близък план обаче, близко бъдеще, няма никакъв начин, по който гумите да бъдат променени и да има отново конкуренция при тях във Формула 1. За съжаление, казвам и за мен, това беше едно от най-интересните състезания в чисто технически план във Формула 1. Решиха да го премахнат и спорта загуби. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно съвсем скоро с вашите въпроси.